Здравейте! Здравейте, ние сме сините от Росите патриарши Стими. Каним ви на благотворителния концерт Heal the World България в лятно кино Орфей на 23 юни. Здравей, как се казваш? Йордан Георгиев. Мислиш ли, че децата трябва да бъдат добри в днешно време и да помагат на хората? Да, мисля, че децата трябва да помогнат за този концерт, колкото се може повече. Ти какво ще кажеш за днешните деца? Искам да кажа, че те трябва да спрат да се занимават с неща, които не им помагат, а да помогнат на останалите. Представи се. Аз съм Симеон. А какво мислиш? Какво е Майкъл Джексън за вас? Той е велик певец. За мен идол за подражание, защото е велик певец, който няма да бъде забравен. Точно така. Би ли казал на твоя клас да подкрепи тази идея, която правим? Да, мисля, че това е много добра идея и да помагаш на хората. Чудесно. А на волейболиста Петър Озунов, който се нуждае спешно от операция, всеки един какво ще пожелае? Започвам от теб. Пожелавам да оздравява бързо и да ни поведе към успех. Еми? Аз му пожелавам също да оздравява бързо и след напред да върви. Аз му пожелавам скорошно оздравяване и да продължава с успехите си, както и сега. Аз също пожелавам скорошно оздравяване и много бързо успехи. Благодаря ви.